Значението е огромно, тъй като България в периода от преговорния период с Европейския съюз до ден днешен и от прехода от тоталитарно общество към демократично натрупа доста опит, който вече ние можем да предадем тук на Балканите. Натрупахме и добър и печален опит. Kažem, ogromno značaje je ovo naše iskustvo koje imamo našim ulaskom u Evropsku uniju i prelaskom iz totalitarnog režima u demokratski režim. Ovo što smo do sada natrupali je od ogromne koristi i mislim da mi imamo mogućnosti to da prenesemo i u Srbiju. Смисъл на това партньорство е, ако може Сърбия от партнерство е, ако може Сърбия да пропусне печалния български опит и да вземе само добрия. Негативно изкуство, каже и да пренесе само позитивно изкуство. В тоталитарните или посттоталитарни общества, през които ние преминаваме все още като че ли, беше трудно и е трудно хората да осмислят, че основната инициатива и воля за промяна идва от тях самите, а не от тези, които са излъчили в местна и национална власт. Гражданското участие. Prelaz koji smo imali iz totalitarnog u demokratski sistem je ono što nije dobro da se samo govori da se prenosi na papiru, nego da je inicijativa i samog društva da shvati to i da podrži ono što je bitno upravo za tu saradnju. Гражданите да разберат, че чрез гражданското участие и тяхните местни инициативи могат да влияят при формирането на политики. Da građani sa svojim lokalnim inicijativama, građanskim inicijativama mogu da utiču na lokalnu politiku. Това е възможност, която е отвъд контрола, който те извършват при местни избори, избирането на кмет и общински съвет. I to su mogućnosti, kaže, koji oni mogu da kontrolišu u samom procesu, kaže, u samoj lokalnoj vlasti. Това е смисъл на гражданското участие на местно ниво. I to je smisao učešća društva, lokalnog društva da utiču na lokalnu vlast. И тъй като тук на Балканите ние имаме много опит с това, и pošto mi ovde na Balkanu nemamo puno iskustva u tome, сме написали много закони, които да дават тази възможност и да я гарантират. Написали сме puno zakona koji dodaju takvu mogućnost и да гарантират. Всички мислят, че многото закони са повод за гордост за това. И svi misle, kaže, da je puno zakona razlog za gordost za to. А те по-скоро идват да обезпечат възможността ние да упражняваме тези права. A oni pre svega dolaze, kaže, da mogu da daju osnovu, kaže, da ostvarimo ta prava. По-развитите демократични общества не минали през пътя, който ние сме извървяли в България и в Сърбия. Zemlje koje su demokratičnije od nas sa onim promjenama kroz koje treba prođemo mi zajedno sa Srbijom. Имат много по-малко закони и много повече добри практики. Imaju daleko manje zakona, a daleko više dobrih praksi. Това е.